alto de uma corbeta ide. Na corbeta ide, pare das pechele. Na corbeta ide, pare das pechele. Тук нашите села са в тяха едно време, пълно хора, младежи, всичко е силно, Германия, Америка, Испания и така нататък. Няма деца, но с родителите заедно са, гледай ги там и нашия пък хора са събрали, откриване на първия учебен ден. Име си природата, име си гората, име си водата, име си всичко. За какво ще го рекламираме? И това е мое. Четири внука им в Америка и син и дъщеря. При положение, че дъщерята е лекарка, тогава завършва и 6 години работи като лекарка. Сина е с две висши образования. Всичко изделя. Отидаха там да ми е чини и ще държавят България. Казвам се Юрий Поюклийски, студент по археология в Пловдив, родом от село Триград, екскурзовод в пещерата Дяволско гърло. Добре, като за начало първо, добър ден, добре дошли в пещерата Дяволско гърло. Казвам се Юрий и днес ще бъда вашият екскурзовод тук. Още от малък, самото място, на което живея, макарало се чувствам по начин, по който никога не съм предполагал, че може да се случи и до ден днешен и да ме задържа в България по такъв начин. Именно красотите, местата, които имаме, нещата, които все още не съм успял да разгледам, красивите местенца, кътчета на България, които със сигурност имам желание да посетя и да видя, понеже както сами виждате най-вероятно, мястото е посещавано доста често от туристи, от чужденци и наистина си заслужава човек да остане, да помисли върху бъдещето на това място, да иска да направи нещо и да помогне съответно на страната с някакви идеи. Археологията в другите държави наистина е добре развита. Работата е там, че те нямат археология като цяло лично за мен. Нашата история е страшно по-богато от на всички други страни и съществували някога. Ние сме толкова древни народ, че няма как. Други страни не. Желание нямам за други страни. Може би почивка, екскурзия, да видиш, да разгледаш, да. Но да отида на друго място, да се опитам да живея с други хора, със сигурност ще ми бъде някак странно. Желая да си остана в България, се опитам да работя, да живея, нали, съответно, бъдеще да създам семейство, но да се надяваме много повече българи да мислят като мен и да останат тук и да се опитаме да направим нещо, а не просто с лека ръка да казваме тук не става, тук животът не е приятен или така нататък. Точно това е, че трябва да направим нещо, да го променим. Ми трябва да си остават, да си имат работа и да си остават. Не е лесно да вървят по чужбина и да жалееш за тя и да милееш, да не можеш да ги видиш и да не можеш да ги чуеш по един телефон, само да ги слушаш. Да оправят нещо, да има работа за младите и да си остават тук, да не вървят по чужбина, да жалеят близките за тя. Да имаш много пари, като си нямаш близки, за какво ти са тия пари? Нямаш си майка, там нямаш си брат, нямаш си баща, нямаш си нищо, а имаш много пари, за какво ти са тия пари? Тя ги си оставила близките тук в България, па ти си отишла там да печелиш пари. От България си по-красива няма никъде. Да излезеш навън, да не можеш да се надишаш на въздух, да не можеш да се нагледаш на планинин, всичко.
Ми да си се върнат всички в България. Близките ги чекат. Кой майка, кой баща, кой сестра, кой брат. Всеки се надява да си дойдат от чужбина да се видят. Торнал то дьо на горбета иде, на горбета иде, пари да спечели. На горбета иде, пари да спечели.